43-то място в света по икономическата свобода у нас. Изследването е на Института за пазарна икономика, а тук при мен е икономистът именно от този институт, Зорница Славова. Здравейте! Здравейте! Радвам се да ви видя. Ще си позволя да ви попитам в средата на нашия разговор и за това, което наблюдаваме като мнение на експерти, ваши колеги и икономисти за това решение за освобождаване на вноса от Украина и как това ще се отрази на инфлацията и на цените. Но преди това, дайте да разсъждаваме и да гледаме на вашето проучване. 43-то място в света по икономическа свобода, там се нарежда България. Първо, нека да обясним, далеч да започнем, що е то икономическа свобода и защо това 43-то място ни удовлетворява или не ни удовлетворява? Да. Благодаря. Всъщност, ние, Института за пазарна икономика, го разпространяваме за България, но самия индекс се смята от канадския институт Фрейзър от вече няколко десетилетия и подрежда държавите според това доколко осигуряват икономическа свобода и на гражданите си, на бизнеса. Мерят се основни индикатори като защитата на правото на собственост, изобщо съдебната система, размера на правителството, инфлацията, регулациите и всъщност затрудненията и пред бизнеса да прави бизнес и пред гражданите да могат да предвиждат какво ще се случи и да има някаква сигурност. Всичко това оформя икономическата свобода, иначе казвам. Всичко това оформя икономическата свобода. Той е върху 165 държави и нашето 43-то място изглежда доста напред, но трябва да имаме предвид, че то включва държави от Африка, от Азия, слабо развити. Всъщност, и трезво, ако трябва да говорим за това място, 43-то от общо 165 държави, какъв е изводът ви? Всъщност, то не е завидно и ще видим вече, ако може да навлезем в дълбочина, че проблемите са изначални, те не осигуряват добрата база за растеж, защото виждаме в последните две години, трябва да кажем, че тази годишното издание, което излезе вчера, е по данни за 2021, които са сравними данни за всички държави, които са включени. COVID-пандемията със сигурност носи своето сериозно отражение. И там има доста ограничаване и на пътуване, свободното пътуване и на повишаване на различните трансфери и субсидии. Но там при всички държави се вижда спад. Но в България всъщност проблема е, че най-слабата сфера от петте разглеждани големи сфери си остава правната система, където виждаме, че дори другите държави, например, в момента да... И това е преди сериозните сътресения. Това е преди сериозните сътресения. И ние във всеки всъщност международен индекс, България има проблем точно с правната и съдебната система, с ниското доверие в полицията, с липсата на безпристрастност на съдилищата и изобщо доверието в съдебната система. А това е всъщност базата, която привлича инвестиции, насърчава и предприемачеството, защото тя е гарант за свободата всъщност. И докато България се представя, например, добре по отношение на търговските тарифи, например, и мита, т.е. защото сме член на Европейския съюз, т.е. извън промяната и подобряването на работата на институциите. Тоест не сме си го заслужили ние с наши си действия и работа, по принцип, защото сме членове на Европейския съюз. С данъчни събития, приемането на плоския данък, което намалява данъците и корпоративния също и подоходния, и с ниските мита, и с свободата на движение на пари и на хора, и с стабилните пари заради валутния борд. Всъщност България, там са силните страни. Добре, понеже минахме през основните въпроси, къде е България, къде са проблемите, казахте правосъдната система, недоверието в този контекст, в тази сфера. Има ли обаче и още нещо? Като цяло, повечето регулации и пречките, които са пред бизнеса, всъщност също се отразяват негативно. А в доклада много ясно е показано защо е важна икономическата свобода. На какво се отразява тя реално на живота Обяснете. На хората и Рядко на бизнеса. Рядко се говори, между другото, в медиите за икономическата свобода. Така, да. Те там защо ги е разделят на 4 групи. Най-свободни, най-малко свободни. И доказват как тези, които са най-свободните държави, една четвърт, имат 8 пъти по-високи доходи. Нещо повече, че най-бедните 10% от населението в тези държави имат 8 пъти също по-високи доходи от най-бедните 10% в
най-несвободните държави. Отразява се дори на продължителността на живота в свободните държави е 16 пъти по-голям, 16 години по-висока продължителността на живота. На бедността нивото е по-ниско, както казах. Освен, че имат по-високи брутен вътрешен продукт на човек от населението, най-бедните в тези държави са много по-богати в пъти, отколкото най-бедните в несвободните държави. Ще помоля колегите отново да пуснат предишната графика, колеги, защото е много любопитна. Резултатите на България през годините, с точки отбелязано, виждаме я вече. Да разсъждаваме. Всъщност аз гледам, че до 2018-2019, помежду двете години, сме в най-добрата си позиция. Има развитие. И в момента слизаме надолу. И в момента слизаме. Не. Пак трябва да направим оговорката, че това включва и 2020 и 2021, която е COVID годините, където се повишават и субсидиите, и трансферите от правителството, и доста се ограничава свободата. Например, резултата е кръгла нула на пътуването на чужденци в България, защото беше... бяха затворени границите и свободното придвижване. Но виждаме отчасти е заради това. Но примерно точно в правната система, която споменахме, там няма развитие. То не се влияе по никакъв начин от COVID за доверието в съдилищата, за безпристрастност и доверието в полицията. Виждаме още една графика. Икономическата свобода. Дайте да анализираме. Не виждам до там, между другото. Да, тук са основните категории, които се изследват. Те са размера на правителството. Да, колко се намесва, доколко преразпределя правителството, защото то няма собствени пари, то трябва да вземе от някой и да ги даде на някой друг. Така че тук основно и това се измерва. Правната система и правото на собственост, както казахме. Правото на собственост не го споменахме специално, но също е в основата на развитието изобщо на икономиката и в растежа, и в привличането на инвестиции, стабилни пари, свобода на международна търговия, която изцяло почти зависи там добрия резултат. Това е един от най-високите резултати на България, именно заради членството в Европейския съюз. И регулациите, това са регулации върху кредитния пазар. Там имаме високи оценки, защото нямаме ограничения върху собствеността върху банките. Например, кредитирането е относително свободно. Имаме върху труда. Тук се измерва и регулациите за наемане, за освобождаване. В България не е много добър резултата. В едно с минималната работна заплата, размера и спрямо средната. Също и много силно регулирано и работните часове. Работното време, докато в други държави е малко по-гъвкаво. Тук все още, въпреки че на хартия дори има почасова работа, тя и на половин работен ден работа, тя не се прилага на практика. Това са основните неща, които са включени. Обхващат почти целият спектър от това какво би се сблъскал един бизнес или гражданите когато иска да върши нещо. Добре, на финала сме на нашия разговор и да ви попитам по отношение на водещата тема от днешния ден. Тя не е само днес, от няколко дни насам следим недоволството на земеделците, от решението на правителството в последствие на парламента да освободи вноса от Украйна. Позиция излезе вчера от Асоциацията за защита на потребителите. Днес разговаряхме и с председателя господин Майорски, който каза така: очаквам цените на хранителните продукти, прощавайте, да паднат надолу, след като се освободи вноса от Украйна. Доколко наистина е очакван такъв резултат? Доколко са навързани нещата? Какво мислите вие като икономист? За цените би могло да се прогнозира нещо, не е сигурно. Тук основната тема в тази връзка е, че се нарушават с забраната на вноса, се нарушават някои сериозни принципи, които са за търговията и във връзка с членството ни в Европейския съюз. И докато от една страна, както обикновено винаги, един бранш е много силно организиран и може да има искания, а потребителите никога не са могли да имат искания, не са организирана група и много често регулациите и създаването на изкуствени пречки от правителството, които защитават един бранш, много често са за сметка на потребителите. Предстои да видим какво стане. Все още не са взети решенията, окончателното, така че наистина ще е интересно, но ето, говорим за икономическа свобода, за свободна търговия, не трябва да се нарушават
принципите и на Европейския съюз за свободна търговия, и на Световната търговска организация също е противоречи на това, което се случва. Нарушават ли се пазарните принципи, ако се върне забраната за внос от Украйна? Пазарните принципи са за свободна търговия. И това е нещото, което намалява цената, осигурява конкуренция и качество и потребителите получават по-ниски цени. Не забраната и защитата на даден сектор. Какъвто да е сега е зърното, нали, друг път е нещо друго. Да. Благодаря ви. Да. Благодаря ви много, Зорница Славова, икономист от Института за пазарна икономика. Следват новини.